Здравейте на всички от Лас Вегас, Невада. Аз съм Станислав Събев, вашия персонален тренер. Спомняте си в предишната тренировка, която снимахме в Лас Вегас, направихме плиометрична тренировка. Използвахме основно тежестта на тялото и някои упражнения за баланс и плиометрия. В следващата тренировка, която ви предлагам, са включени 6 танци, които се изпълняват без почивка помежду им. Може да почивате по 30 секунди в техния промеждутък. Желая ви успех! Първото упражнение, както винаги, е динамична загрявка. Изпълняваме бягане с високо повдигане на коленете. Ключът тук е резките махове в ръцете и равномерното дишане. Изпълняйте без прекъсване за 5 минути. Следващото упражнение е особено мощно в развитието на гръдните мускули, рамените мускули и тези на трицепсите. Издишайте, когато придвижвате краката към гърдите и свивайте коремните мускули. Следващото упражнение е изключително подходящо за развитието на взривна сила в гръдните мускули и трицепсите. Когато се изпълнява в комплекс като този, изключително мощно ускорява вашия метаболизъм. Следващото упражнение е подскок до клек. Може да се изпълнява от начинаещите без да се вкарва подскок. Упражнението ще очертае вашите бедрени мускули, така както не сте предполагали, че те могат да бъдат дефинирани. Следващото упражнение е специализирано в премахването на затлъстявания в областта на кръста и корема. Издишвайте във всяка крайна точка и повторете 30 пъти във всяка страна. Следващото упражнение е занимателно в морската пехота и развива костите коремни мускули. Изпълнете 15 повторения за всяка страна. Този кръг завършва с движението Супермен. Изключително благоприятно влияещ върху целите гръбни мускули и тези на глутеусите. Изпълняйте 5 кръга ударените тук упражнения. Очаквайте тренировката за следващата седмица. Аз съм Станислав Събев от Лас Вегас, Невада. Желая ви успех!